Сигурно ще се изненадате с кого пия кафето си точно днес, тук в кафе Клуб Вижън. Тя е млада, красива и известна и от няколко години не живее в България. Родителите й са едни от най-ярките имена на българската естрадна сцена. Въпреки това, тя реши да загърби охолния живот, който можеше да води в България и последва любовта си в Скандинавия. Особено ми е приятно да кажа здравей на Теди Кацарова. Теди, здравей! Здравей! Нека само първо да направим оговорката, че това ти е първото специално интервю, което ти даваш точно за Звезден прах, нали? Както се върна в България. Да, и даже сега се запознахме с теб, много се радвам от този факт. Да, за първи път гостувам в Звезден прах, името много ми хареса. Затова съм звездна днес, имам златна. Има доста спекулации около твоето връщане в България. Дори някои са малко по-смели, като казват, че се връщаш за винаги. Да. То винаги ще има спекулации. Общо взето спазвам максимата от тук влиза, тук излиза. Но факт е, че съм в България за една така много хубава, мога да кажа, кауза и много хубаво представяне на нов продукт, който завърших. И всъщност това е участието ми на Евровизия България. Просто мислих си, че няма да участвам на българска сцена за Евровизия, просто защото за 2 години чух какви ли не скандали, какви ли не неща се изговориха. А всъщност в България би трябвало хората да разберат, че за нас представянето ни в Евровизия е една страхотна реклама за нашата държава. Защото значи това е невероятна борба да се стигне до Евровизия. Всяка една държава всъщност представя себе си и чрез музиката ти можеш да достигнеш до най-голям кръг от хора, от различни нации. За музиката няма граници, няма расова дискриминация, няма негативизъм. Ти приемаш музиката такава каквато е. И заради това ми се иска хората да са положително настроени към Евровизия, защото това е само един огромен плюс за нас, а не нещо негативно. Моят проект се роди така съвсем случайно и то преди Коледа получих телефонно обаждане от един немски композитор, който всъщност ме е забелязал преди 2 години, когато аз се явявах на Евровизия Финландия и така достигнах на едно почетно място от публиката. Гласовете бяха много големи за мен и за американския рапър, с който аз участвах. Заедно с него създадахме толкова спонтанно, просто за няколко часа създадахме песента Super Fire, т.е. супер огън. И решихме, че да, 100% трябва да подам тази песен за Евровизия България. И за мен това е едно връщане назад, но същевременно положително връщане. Стила на песента е съвсем различен. И така, това е едно предизвикателство, но същевременно много хубаво предизвикателство за мен. И съм много щастлива от факта, че има такъв продукт. Защото половината от екипа ми, който ще пристигне за Евровизия, са германци. Същевременно с това мъжа ми преди 2 дена ми се обади и каза, че са споменали името ми в финландската Евровизия, във вътрешния кръг и са казали, че аз така ще участвам в надеждата да спечеля нали, за България, което пък предполагам, че ще ми гарантира много хубави така, гласове и за Финландия. Същевременно в Швеция така имам популярност и започнах да си мисля, да, би могло да стане наистина един изключителен продукт, пак казвам, от положителна гледна точка, защото човек, ако не вярва в нещо, не би могъл да успее. Понякога обаче, за да победиш на подобен конкурс, освен вяра, ти е нужна и голяма доза късмет. А кой по-добре от Софи Маринова и Остата знаят това? Хванахме ви сега. Здравейте! Как сте? Ти що не дойде на кафе с мене миналия път, като се бяхме оговорили? Шегувам се, чуго да не чуеш нами. Нали сте приятелки двете и аз за той? Как сте? Излизате от БНТ, видяхме. Да, и сме много положителни двамата, защото снимките ни станаха много хубави. Красиви сме, нали не сте туалети, с ние други туалети бяхме. Много сме хубави, много сме сладки. Дано повлияе това на журито и на зрителите. Нека само да кажем, че излизате от фотосесия за Евровизия, нали така? Компетент, одобрените. Нека той да разкаже. За Евровизия всички полуфиналисти се снимаха днес. Не видях другите снимки, обаче ние с София изглеждаме прекрасно и се надявам от полуфиналисти хоп да станем финалисти. Е така. При нея няма да бъде трудно. Шегува се, нали? Дайте награда на Софито за упоритост, че всяка година вече е тук. БНТ, нали, за Евровизия. Значи Софи може да намерите всяка година тук, пред БНТ, по той време. Ако не сте я виждали другаде.
Ви вече май е твоята година. Трябва сега вече ти да успееш. Значи казвам с доста приятели, като седим и вчера това си говорихме, нали, днес е годината на стрелците. Аз съм зодия стрелец, така че казват, че много неща ще се сбъдат, много мечти и се надявам една от мечтите ми да се осъществи. Това е Евровизия. Евровизия ли? Разбира се, По принцип, ама не за международната говорим, нали? Да. Да, значи първо спечелим тук, след това отиваме на международната Евровизия. Не, че те наши тук се ни обичат. България Обичат. вече, да, Обичат. казано си, нали. Тук сме си наши хора. Нашето си е най-хубаво, нали знаеш. Надявам се наистина да бъде окей всичко, защото ние сме подготвили за 3 февруари едно страшно шоу с Софи. В смисъл песента ни, последната "Мой си дяволе", Звучи на руски, да. звучи на руски. Дявол мой, я твоя. Да. Така ми вика и аз казвам мерси, мерси. Спасибо, спасибо. Добре, да вие станахте най-успешният дует за 2006 година. Сега май трябва вече да е вашата година. Това доста приятели и колеги го говорят. Даже някои, нали, казват, как го направихте това нещо, бе? 3 песни, 3 хита, нали? Не знам как сме го направили, може би... Дуета му е цаката, нали? Може би защото устата прави текстовете. И понеже в дуета му е цаката, сега, понеже Софи вече, нали, поскъпна с една година, както се казва, нали, значи, става вече много възрастна, затова аз ще наблегна на дуетите с едно ново откритие Лоренцо тази година. Само това ми говори, нали, тук от няколко дни. Аз вече няма да пея с теб. Ще пея с Лоренцо, защото ти остарях. Как съм остаряла? Той нещо не иска да пее, Лоренц. Чила носиш, чака да ги свалят, че аз мисля, че съм като гледали. Лоренцо е откритието от 2006 година. Според мен трябва да бъде дебют тази година на наградите. Ами той не знам, той си е роден звезда. Детето ми е много музикално. Имаме си от дома и клавир, и барабани, и микрофони, и уреди. Въобще всичко си имаме. А София, ако тази година не спечелиш, което не ти го пожелавам, следващата година ще участваш ли? С удоволствие, само че сама ще се пробвам вече. Така ли? Няма да правя дуети. Няма. За това, за да не ми доставят да София до година пак, тази година Дайте трябва награда. Дайте награда тази година, за до година София да не бъде. Желаем Да. следващата година Евровизия да е в България. Това най-важно. В смисъл, ако следващата година Евровизия в България, значи всичко е под контрол. Наред. Пожелавам ви успех, отивайте да се учите сега на руски. Добро, целувки на всички ваши фенове. Пълна истина здесь, дорогие. Скажи им, София. Чай шкарие! Чао! Теди, разкажи ми малко повече около участието ти в Евровизия, защото у нас е разпространено мнението, че този конкурс е опорочен още от самото начало. Да, което беше най-лошото. Значи 2005 година имах пресконференция, когато приеха нашите песни за Евровизия в Финландия. И там всъщност аз научих на самата пресконференция, че България влиза в Евровизия. И след това, нали, разбрах какви скандали са ставали. И си казах, защо да му се не види, дава ни за такъв шанс. Той ни е бил даден, но ние не знам защо е имало изключителна незаинтересованост. А отново казвам, това е конкурс, който би могъл да направи държавата ни много популярна. Защото това е 3-минутна реклама на държавата чрез изпълнителя. Същевременно с това е навсякъде ще се шуми няколко месеца. Значи, ако песента е добра, всички шумят за нея. Тя се пуска навсякъде. Според мен Румъния имаха много голям плюс от Евровизия няколко години подред, защото имаха много силни песни, които станаха хит в цяла Европа. Защо и при нас да не се получава същото? Според мен има една завист така в България. Нали, как така той ще отиде или тя ще отиде, а пък ние няма да отидем и дай да ги смачкаме. Кому е нужно това? Би трябвало всички да се стремим да изкараме колкото се може по-добър продукт, за да може той да е на същото ниво, като всички останали. И да го представим с гордост. В крайна сметка, кой изпълнител би могъл да представи нещо с гордост, при положение, че той е смазан психически от нападки в България? Естествено, че няма да се представиш добре. Ти си заобиколен с какви ли не спекулации, ти си заобиколен с какви ли не негативни такива елементи, с дори не и подкрепа. Защо? Един спортист нима би могъл да се представи добре, ако е смазан психически от собствената си държава. Не мисля, че би могъл да се справи.
Както нали, подкрепяме спортистите, би трябвало така да се подкрепи и музиката.